не лош замисъл в търсенето на комбинация с Илго Комано, която обаче не се получи. Дилгеров. Той се получи с подаването към Комано. Тасев в наказателното поле. Изстрел на Тасев. 1 на 0 за Пирин. В добавеното време на първата част орлетата излизат напред в резултата. Александър Дилгеров с отнета топка, ключова в тази ситуация, беше на места на Александър Дилгеров в средата на игрището, в противниковата половина. Много внимателен капитана на Пирин, що се отнася до проследяването на ситуацията, до отнемането на топката. Точното подаване към Юго Комано. И оттам насетне завършващия изстрел на Иван Тасев. Амос Юга бе човека, който не се справи с изнасянето на топката.